мен е изключително удоволствие да представя номинацията на госпожа Таня Борисова за Световната награда за учители на Фондация Варки. Казвам се Таня Борисова и от дълги години работя в сферата на образованието като начален учител и директор в Българското училище в Братислава, а по-късно и като директор на училище в България, София. Като директор на училище винаги съм се стремяла да издигам престижа на учителската професия, да работя за това да издигам авторитета на училището, да осигурявам равен достъп на децата до образование, да осигурявам интегрирането на децата в обществото, да осигурявам образование на деца от различни етноси. Тя е добра, направи много промени и ремонтира салона. По-приятно да учим, когато е свежа стаята, изчистена. Нейната номинация всъщност не трябва да изненада никой, защото тя доказа през всичките години, че с правилните управленски решения, които взимаше и с упоритостта, с която довеждаше действията до край, резултатите не закъсняха. Моите проекти са свързани най-вече с, разбира се, те са в сферата на образованието, но са свързани с децата с специални образователни потребности. В международните проекти, по които тя работи като директор на училище или като специалист в сферата на средното образование, приоритетно е развитието и работата с децата с специални образователни потребности. Затова и резултатите на училището, което в момента представлява 60-то основно училище в София по проекта Включващо обучение, са впечатляващи. Към всичкото това, нека прибавим и нейната лична отдаденост на детето й, което също е със специално образователни потребности, но това в никакъв случай не пречи на нейното професионално и личностно израстване. Ще бъде щастлива, ако госпожа Борисова е сред тези, които получат наградата на Фондация Варки, защото съм убедена в нейната професионална и майчинска отдаденост, защото зная, че средствата, които Фондация Варки ще предостави на най-добрият учител в света, ще бъдат оползотворени за една благородна кауза. Наградата, ако аз я спечеля, тя ще бъде насочена точно за това. Аз ще я използвам за изграждане на дневен център за деца и младежи с увреждания. В нашето 60-то училище госпожа Таня Борисова е директор само от една година, но през тази година самия живот тук беше по-различен, интересен и забавен. Благодарение на организираните от госпожа Борисова мероприятия имах възможност да посетя различни институции, като Министерство на образованието, Президентството, Регионалния инспекторат по образование град София и много други. Видях места, за които само бях чувала. Аз съм много доволна, че през миналата една година госпожа Таня Борисова стане директор на нашето училище. Заедно с нея работихме по много проекти. Един от тях беше програмата Успех, по който имаше различни клубове. В тези клубове ние правихме нещата, които обичаме и са ни интересни, а заедно с това се учихме да работим в екип. Благодарение на госпожа Борисова много от моите съученици се включиха в тези клубове. Едни бяха журналисти, други се занимаваха с кулинарство, а трети с спорт. И така на нас ни беше по-приятно да седим по-дълго време в училище. Госпожа Борисова направи 60-то основно училище по-хубаво място за нас. Аплодисменти за вас, скъпи учители!